Това е нашата звезда, която днес ще изпълва... Какво ще изпълва? Ще изпълнява. Ще изпълнява. Какво ще пълня, бе? Ще изпълнявам една реплика на Антигона, един монолог. О, гроб подземен, вечен мой приют, черпът мой братен. А сега, Иляна, тук ли е? Аз ли? Какво стана, Весо? Страх ме. Звездата. Да, давай, ще ги убиеш всичките. Антигона е страх. Значи от Чичо и няма да я страх, обаче. Също. Заповядайте отпред. Елате ви там, да ви видят колко сте прекрасни. Давай. Аплодисменти за нашите художници. И за вас, разбира се. Изкуството тук не е миг. То е път и пристан. И когато сцените отихнат, изкуството остава. Дъх и светлина. Тук всяка мечта пуска котва. И всяко вдъхновение разтваря платна. Тук всяка ръка може да твори, всяко сърце да бъде чуто. Бургас е място на смели идеи, град на таланти, жив, споделен истински. Град, който заслужава да бъде европейска столица на културата през 2032 година. Аплодисменти!
Аз искам да поканя Пламен Каров на сцената. Госпожо Саватева, това е само една малка част от талантите. Имаме материал поне за още 10 такива фестивала, така че да го имате истина предвид. Пламене! Цял ден ме въртиш. Цял ден ме въртиш на шиш, аз сега да ти го върна. Пламен Каров, основният двигател на фестивала. А аз изключително ви благодаря на вас всички, защото бяхте прекрасни. Слав, как мина? Гладна съм. Гладна си? Жадна съм. Пишка ми се. Ако може да кажете една дума за целия спектакъл, каква?